Зрители, започва предаването Делници на телевизия Евроком. Доста топло е в столицата в този час на деня, но се надявам, че телевизионният ефир ще стане малко по-горещ, защото при мен в студиото вече е Сашо Диков. Добър ден, добре дошъл. Благодаря, добре завървам. Как си? Зле. Така ли? Зле, да. Аз, знаеш ли какво си мисля? Мисля си, ако загасят цялото осветление на студиото, дали ще можем да направим предаване? На времето, да. На времето в читанките имаше един урок, наречен упоритият юнсу. Да. Това е едно, за един младо китайче, който искал да се учи да пише добре иероглифите. И майка му казала, отиваш, той от селото, там да, в града. Града. Но ще се върнеш тогава, когато си научил да как се изписват красиво иероглифите. Той казва, добре, минали се, колко време си минало, върнали се, връща се той, мама, научих се, добре, века, гасим лампи, не лампите, а тогава... Газените лампи. Гаси майката, айде сега ти... Почни да пишеш иероглифите, аз на тъмното ще меся питки. Светват след малко, майката направила идеални питки, неговите иероглифи криви, грозни, на нищо не приличат. Младият юнсу се засрамил, отново набегом обратно в града. А ти видя ли снощи какво написаха депутатите в тази тъмна пленарна зала? И какъв урок дадоха на младите? Тази тъмна пленарна зала, не знам как се казват едни такива кръгли, обли неща, които изостава, които остават след говедата, като... Да, да, казва се тор. Да го наречем тор. Да. Много тор с нощи оставиха в тъмното и в светлото. Да. От всякъде. Защото да не обиждаме говедата. Така е, да. Защото това, което с нощи се разигра, е тъжно и тъпо по няколко линии. Става дума за няколко милиарда. От няколко години пусто единствената страна, майче сме, която сме получили само едно плащане, по разни причини, колко ли ППДБ не клеха Бойко Борисов, който саботира приемането на няколко закона, които да ни дадат възможност за второ плащане, защото тия закони са свързани с корупцията. Той каза, че това е вандалско поведение. Така, ГЕРБ ги бойкотира, както казват и Денков, и Кирил Петков. Нещата с енергетиците и с мините са трагични. И оттам единствената страна, която от целия Европейски съюз не е пратила своите виждания, планове как да се оправи. Ние сме оправи. Единствените, да. И когато забележи вчера, когато трябваше да се обсъждат този най-после изготвен план, който да ни осигури няколко милиарда европейски пари, първо цял ден не събраха кворум, след 100 опита, най-накрая в 9 часа събраха кворум, тези с купчините след задните им части и когато Делян Добрев почна да чете този доклад на Министерския съвет, за да се приеме добри... Но преди Делян Добрев те спряха микрофоните, той така, се принуди с... Късаха микрофони, така, да. След което ИТН и Възраждане окупираха трибуната и така от 9.20 съм ги гледал нон-стоп 3 часа до 12.10.15, което също, да. Нищо не правен. Ей така, и тази с бутилката стои беше, горе... Беше изнервена. Беше изнервена. И това, което не мога да проумея. Абе, толкова ли няма мъже в тая зала? Някой да стане и да отиде там при тях и да каже, ей, хора, вие подлагате на риск стотици милиарди европейски пари, които да помогнат да се оправят нещата. Ма ти виждаш от материала, че така... квесторите стоят и нищо не правят. Да. Толкова... И няма го банкинския мачо, каратиста, няма го някъде. Няма го, той изчаквал Бойко Рашков да дойде, за да има кворум. Кирил Петков се изсулва. Браво на
телевизия 7-8 ще 3 часа излъчва нон-стоп. И аз ги гледах, директно, да. Включително при някъде 11-20. Тук сега има когато... един уникален кадър има сега. Ето го уникалният кадър. Да. Това, което само че аз очаквах не така дружески да си говори, да. И като дете, как в скута му е този титан на мисълта, малкия до него, а Певски с две ръце да го отмести, като, и да го отмести от микрофоните. Като той като закрилник някак си, да. Да го отмести, даже той с една ръка може да го отмести, да застане на микрофоните и да каже, ей хора, тук вие протестирате. Само че става дума за няколко милиарда, да дойде каратиста от банкия, то... да застане до него и да каже, ей, какво правим? То вече нямаше микрофони. Не, остави, какво има и какво няма. Аз ти говоря за поведение. Ей, хора, какво правим? Вие разбирате ли, че тук се базикате и няколко милиарда ги губим. Друг е въпроса, че всичките тия са 240 престъпници, които едва днес, едва с нощи, в последния възможен ден, обсъждат няколко милиарда, които да дойдат или да не дойдат, поставят под риск. Но то вече няма кой да ни ги даде. Срока е до 30. Май, че не е баш така, но самият факт, че са оставили за нощи, за последния ето, 7-8 ден преди тук казва, тук ние, нали, парламента решил, обещал, поставя на риск за там, Балабанов с среднощни проповеди, че те как 300 хиляди работите в сега 30 хиляди човека под риск, само че тези като пирандета в селска кръчма, бабаити от ИТН и от Възраждане, само ще ни казват какво ще се прави. На същото отгоре привикали, не привикали, а дошли... Те бяха дошли от сутринта, от Парижкия басейн от сутринта, бяха останали до нощите там вътре да гледат какво става. Иначе тая красавица да е жива и здрава, какво предлагат обаче? Как да се спасят? Как да се помогне на Маришкия басейн, на останалите неща, след като въглищната индустрия, мините и централите са обречени, и то по икономически причини, не политически, само че ги лъжат. Ето, и всичко това, погледнато тия хора, се оказва, че властта, браво, все пак, че са се обединили, колко и да е абсурдна тая нова сглобка, фактически старата сглобка между ГЕРБ, ППДБ и хората на Пеевски, за да гласуват. А имаше ли хора на Дуган тук? Не, нямам представа. Да. Които са се обединили този план, тази пътна карта, да осигури все пак стотици милиони, за да почне рекултивация, въобще съдбата на хората да не останат на улицата, а да нов професионален път. И той Бойко Борисов имаше интересно изявление от Казанлък вчера. Така, ето сега, когато снощи мишлето от банка го няма, да. Не се появи, днеска изпълзя от Казанлък. И слушай сега. Какво се случи снощи в парламента? Ежедневието. Ежедневието на несистемни партии, на партии. Говоря относно число за всички, които просто толкова са се вкопчили в вашите социологически агенции, изследвания и цифрички, че са готови за 0,5% за 200-ни да пролъват за милиарди левове на хората, които работят. И за бъдещето, и то на всички други. Защото няма кой повече да ни даде милиарди да си оправим емисиите, социалните плащания, за рекултивацията на тези региони, за сигурността на миньорите. Вандалско поведение. А и грешка на ръководството на парламента. Защото от днес нататък тези колеги, които си бяха довели агитките, им обещавам, всеки ден, когато имат точка, някога, да вкарваме по 150-200 души да им висат над главата, при всяко показване да свиркат и да викат и да видят дали това е парламент, дали това е нормалното, което направиха вчера. В 10-11 вечерта да докараш отвънка агитки, да влезат, да ги вкараш вътре в парламент, да скубеш кабелите. Няма значение кой. Абсолютно е прав. За всяка дума
заставам негова, това, което сега чухме, и всеки нормален и свестен човек ще застане за тия думи. Само, че Алан Колу, защо сега, а не 12 или 15 часа по-рано, бе, Смелчагата като мишок, който вчера се скри? Защо вчера тия неща не ги каза от трибуната? На какъв се правиш сега, когато не му е времето? И това е също и към останалите. Така е по-лесно също. Естествено, че е по-лесно и по-безопасно. Да, така е. И наистина там има и друг пасаж, който е много верен, който го казва. Ами сега какво може да обвиняваме ученици, когато се бият? Като гледат какво става парламент? Да, само че къде си? Вчера, с нощи, къде си, когато е горещо? Въобще... Това поредният урок по възпитание на децата. Въобще пълна трагедия. Кавички, да. От всичките. Пъпа да бъде същи. Къде си те? Отива Балабанов с микрофона на 7-8 и Кирил Петков и Лорър се... Като някакви се гънат, гъват се и се изнизват, да му се изнизват от залата да излизат. Абе, направи го на 200 тинки този нахалник, бе. Направи го, защото това са безобразни, нахални хора, играещи си на някакъв, на някакво шоу, такова зловещо шоу, защото става дума наистина за съдбата на десетки хиляди хора. Само, че няма, така, минава, занимава. Ние сега до вечера предаването хвърляме поглед върху другия главен актьор. Кой? Феномена. Само, че феномена, феномена, добре, че има репортери като тези на Евроком, както в случая Криси, които му задават и въпроси, на които се прави, че не знае как да отговори. Mm-hmm. Дайте малко. САЩ препотвърди позицията си, че сте санкционирани по Магнитски. Как ще го коментирате това? Вижте, казвам ви, ДПС е на избори, друга тема няма. Защо това също е важна тема? Не се измъквайте. Аз допускам, че партията на пуделите може да не са в следващия парламент също. Мисля, че това е достатъчно. Те затиснати от всичките пачки и товари, ще им е трудно да се влачат с тези сакове. Като говорим за пачки и товари, САЩ препотвърдиха позицията си за санкционирането ви по Магнитски. Как ще го коментирате това? Когато ми го покажете, това ще го коментирам. Така. Но зависи с какъв подарък ще се върне президента Радев след разговора с... отговарящия за Магнитски в САЩ. С каква новина? Първо, интересно ми е как трябва да се коментира, защото признавам си в дипломатическите отношения съм вещ. Нормално ли е нашия президент да среща с президента на страната за крилник и спонсор на Хизбола и на Хамас? И ми е много интересно друг президент на страна от Европейския съюз дали се е срещал с иранския президент? Интересно ми. Въпреки, че... Той имаше срещи с тях в ООН. Той да. Mm-hmm. Раде. Друг някой. И дали е нормално за такива срещи? Вярно, веднага той ще излезе с номера, че... Той не е номер. Той е, че е говорил за съдбата на двамата наши моряци, които са още в плен. Да. Само, че Йемен. Не знам. Както да е. Много е... Много ми се струва... спорно. Разбира се, даваме на вице-премиера на Македония целия пасаж от интервюто, касаещо на когото Пеевски и Дилян и Бойко му поиска оставката. Той ги заковава като мухи на стената. Единият по Магнитски, другия корумпиран с пачките иззад, да не ми говорят. Ми барат оставката. Така. Така че картината... Обаче има един друг момент. Нали знаеш, че Виктор Орбан в момента е в Република Северна Македония? Само за главието, че щял да уреди спора между България и Македония. Да, той казал, да, че аз ще уредя спора между България и Република Северна Македония. Дано да го уреди аз... Това го е казал в Охрид. Не е случайно място за нас, българите. Ми, хубаво, дано да го уреди. Само, че македонците, съжалявам, че толкова са ми симпатични. Само, че действат като такива комплексари. Фърлят кътчове там. Как? Никога конституцията. Не знам какво, що това било диктатор. В резултат на което Албания им диша във врата за Европейския съюз. Отделиха, не им диша във врата. Изпревариха ги с много и ги отделиха най-после, което трябваше да направят. Сега македонците пишат конституцията, влизат. Като не пишат,
не влизат. Не влизат толкова. Какво има да... И тук Радев е прав, като каза, не трябва да им падаме на тяхното ниво. Ма те комплексарски действат с сумата и глупости, наговориха. Да. И така, по Пеевски ще видим едно страхотно видео на Генка Шикерова за имотите на Пеевски и ще чуем още по-страхотни неща. Колко стотин милиона или може би милиард, два вече, може би има под някаква една или друга форма, там е един феномен, но дайте, да няма по-компетентен по въпроса от Чубанов. Ами, истината е много, че Държавният департамент няма никакво намерение да маха Пеевски от списъка Магницки. И е заявил това в писмо до щатския съд, в който Пеевски оспорва вкарването му в позорния списък на корупционерите. В документите, които са от 20 или 21 септември, пише, че нещо още по-интересно. Първо, нали, че отговарят на адвокатите на Пеевски от Държавния департамент, от офиса за санкциониране ОФАК, че тяхната теза е несъстоятелна. Че Пеевски не е бил, в смисъл, че е бил официално лице, чиновник или как там го наричат, държавен служител, и като такъв е попаднал под санкции, защото е установено, че е корумпиран. И в това писмо има нещо, много интересно нещо, че отбелязва се, че адвокатите на Пеевски не оспорват самия факт, че Пеевски е корумпиран, т.е. твърденията, че е корумпиран, а оспорват това, че бил санкциониран, когато вече не бил държавен служител, не бил шеф на ДАНС. По-късно бил санкциониран. Само, че няма никъде в закона Магницки специално това, там, специален диспозитив, че трябва да се санкционират само и единствено действащи държавни служители. Значи ти си бил корумпиран, установено е това нещо и попадаш под санкции и в това има логика, защото после пак можеш да станеш държавен служител, нали, ако при следващото раздаване на порциите, както и Пеевски си стана депутат след като беше шеф на ДАНС. Това е. 300 страници досие за Пеевски. 200, не знам колко страници от Испанска прокуратура за другия корпулентен политик. Да. Двамата, пее сърце. Е, той Пеевски един роля... ден ли беше шеф на ДАНС? Или... Беше много часове. Да. Часове беше шеф. Но остави. Остави това преди 10 години. И разбираш ли, и в тая държава Русо Фил с отявлени позиции по украинската война като президент. И все едно, че нищо, все едно, всичко е нормално. Избори и пак начало на проучване. Сумати хора ще гласуват. И въобще, какво да прави човек, да се чудиш и да се маеш? И сега, преди година и половина, при Люба Колеж беше един човек, който каза, че са се опитали да го убият, са стреляли по него. И е бил свидетел на купряк, свидетел на разговори за купуване и продаване на гласове. И сега, година и половина по-късно, виж сега, днеска беше в студиото нашето. Чуй го! Кажете и вас как ви гърмяха. Мене ме гърмяха на заведението горе на Хаймбо, аз на предела. Беше 1 октомври, преди 2 години, 12:20 на обяд, заведението беше пълно с народ. И помагам на персонала да сагам покривки на масата. Излезнах извън чадъри, нямаше разпънати чадъри там, явно се открих на хубаво място и получих изстрел в гърба от гората. А какъв беше куршума? Пушка или пистолет? Пушка, 22 калибър. От Балкана се чу изстрел. И така.
и се прибрах вътре в заведението, обадих се на началника на полицията в Гурково. Това, доколкото разбираме, е ваша снимка, където се показа къде е влязъл Куршума. Да. Влизал там и се спира точно до Гръбнака ми. За късмет? За късмет, да. Точно в Гръбнака. Даже докторите ги беше страх да ме оперират в Стара Загора и и се нави господин Габровски в София, в Пирогов. Това е известният професор Габровски, който да. Май, мисля, че най-добрия... Той гарантира, че ще ми извади куршума и така стана. Разбрали се кой стреля и защо стреля по вас? Ми, втора година няма разкрити, няма никакви резултати. Бяха казали, че са намерили коса на мястото на престъплението. Не знам какво друго са намерени, но човек няма намерен. Едва ли. До вечера показваме много интересни документални снимки на полицейски ключов фактор в Старозагорско, да. С ключови общински фактори, пак там, в едни нивя. Не, какво правят? Ще разбереш какво правят в нивията. Ще разбереш как се оказва, че тогава преди шефа на Старозагорската областна управа, сега от фамозния бивш вътрешен министър Стоянов е направен шеф на вътрешна сигурност, най-ключовата служба против корупция, нередности на МВР, а самият той, ще разбереш какви геройства е вършил, докато е бил шеф на полицията в областната дирекция. Още един материал, от който се чуди. Каква държава живеем? Сега ще излъчим, да. Държава живеем. Сега ще видиш един документален запис. Аз за последните 30 години не съм чул по-омразен диалог между хора на високи обществени функции, отколкото между варненския кмет и шефа на общинския съвет. Запазваме го за след рекламите. Колегите ме предупредиха, че трябва да ги излъчим, така че зрителите да очакват този наистина сензационен запис.